Здравейте, аз съм Марияна Векилска. Вие сте с България в 60 минути на 22 февруари, понеделник. Ето част от темите в предаването днес. Масовата вакцинация в по-малките населени места. Има ли интерес и организация? В кампанията се включват и личните лекари. Ще пътуваме с ферибота между двата бряга на Белослав. Роботът Гала ще посреща посетителите в историческия музей в Димитровград. Вижте сега къде отиваме днес. Пловдив, Русе, Алфатар, Враца, Монтана, Благоевград, Белослав, Бургас, Димитровград, Горна Оряховица. От Пловдив предава на живо Ники Решинов, от Белослав Силвия Русенова, от Русе Роман Сушков, от Алфатар Калчо Петков. Здравейте, колеги! Слънце грее навсякъде, виждам. Освен при Ники няма как да види, но Пловдив си е винаги слънчев, нали така, Ники? Добре, започваме. Абсолютно. Най-слънчев. Започна масовото вакциниране в страната. Слаб интерес към ваксините има в Монтана. От вчера хората там могат да се вакцинират свободно в общо 7 пункта в областта. Кореспондентите ни Матея Маринова и Венцислав Томов разказват подробно. В Монтанско вакцина срещу COVID-19 по собствено желание са си сложили над 60 души, съобщиха от регионалната здравна инспекция. Имунизациите са правени на 4 места в града, в кабинет в сградата на РЗИ, в държавната болница доктор Стамен Илиев и в 2 кабинета в МБАЛ Свети Георги Монтана. На всичките места е използвана вакцината на AstraZeneca. След комуникация с директора на РЗИ Монтана, в събота неделя имаме подготовка и готовност от днес да получим налични ваксини, така че всеки общо практикуващ лекар да има възможност в кабинета си да извършва имунизация. Днес, най-късно утре, ние ще имаме възможност в нашите кабинети да извършваме имунизацията. В град Монтана има 4 пункта за вакциниране. В Берковица 1, а в Лом 3. От сряда започва имунизацията и по селата в по-големите медицински центрове. Към момента в Монтана няма проблем с чакащите, т.е. няма чакащи желаещи, които да бъдат имунизирани. По-точно проблемът е от нежеланието или чуденето на гражданите да бъдат имунизирани. При нас основният проблем към момента не е възможността за вакциниране, а липсата на желаещи. Така че искам да се обърна към нашите пациенти, граждани, че единственият начин за справяне с пандемията, това е вакцинацията. Няма нищо страшно и това, което го пише в разни сайтове и не с непроверена информация, не отговаря на истината. Нека всеки направи верния избор, а именно поставянето на вакцина. Информирана ли сте как ще протече имунизацията? Да, информирана съм. Даже в момента може човек да се информира. И мисля, че всичко е за добро. Тодор Тодоров по професия е летец и е първият имунизиран днес в Монтана. Втората ваксина за него ще бъде на 2 май. Някакви заболявания имате ли? Алергия към нещо? Нямам. Не, ваксината не е болезнена. Чувствам се добре. Призовавам всички, всъщност той е личен избор. Моя е такъв. По-добре с нея, отколкото без нея. Клиника Свети Георги в Монтана е един от определените центрове за вакцинация. Това се осъществява безплатно от 9 до 16 часа с предварително записване. Ние през събота и неделя нямахме достатъчен брой желаещи, за да правим такива имунизации. Днес вече сме набрали 10 души, които могат спокойно да се вакцинират с един флакон на AstraZeneca. До петък записването за ваксини ставаше чрез личните лекари, които подават списъците към РЗИ и на база на тези списъци се прави заявка за флаконите. Така че да няма неизразходен флакон и да се изхвърлят ваксини. От събота насам вече спокойно могат да се записват и в лечебното заведение, като ние имаме достатъчно налично, за да отговорим на потребностите на всички, които желаят да бъдат вакцинирани. Процедурата за изпълнение на имунизационната манипулация е следната. Попълва се информирано съгласие за извършване на ваксина срещу COVID-19. Записват се лични данни, биометрични данни и в момента на поставяне на ваксината се взимат температура, алергени, както и телефон за връзка. За кого да не е страх? От нищо не е страх. Това просто предпазно средство. Ще се вакцинирам при личната лекарка, съм се записала. Мислим, че
сега от джипито ще отидем да се запишем и ще си бием ваксината. В началото на март се очаква записването да е възможно и онлайн. За да се улесни логистиката, всеки, който иска да се вакцинира, ще може да се запише в електронен регистър и да посочи дали иска да се имунизира при личен лекар или в някои от пунктовете в страната. Новият момент и акцентът, който поставяме сега – личните лекари и ролята им. Близо 4300 лични лекари от страната от днес се включват в имунизациите. Те ще получават по 10 лева за всяка поставена ваксина. Обаче, голяма част от личните лекари в Пловдив днес не са получили от регионалната здравна инспекция заявените от тях количества ваксини. Репортаж на колегите от Пловдив – Деница Тюрньова и Таня Матева. По искане на РЗИ, още миналата седмица личните лекари са подали информация за броя на пациентите им, пожелали да бъдат имунизирани. И в тази групова практика на 10 джипита са организирали 30 пациенти, които да получат първата игла в точен ден и час. Днес, отивайки да се вземе флаконите в определения час, колежката беше върната с обяснението, че ваксините са свършили. Сега ще трябва да прозвоним на тези 30 човека, да им кажем, че някога евентуално ще ги имунизираме, защото не знаем кога. Казано не, в края на седмицата отново да звъним, за да видим кога ще имаме ваксини. От РЗИ не пожелаха да коментират защо ваксините не са достигнали до личните лекари. Обясниха само, че след онлайн съвещание с Здравното министерство са актуализирали списъците за броя дози. И щом стане ясно кога ще има нова доставка, джипитата ще бъдат уведомени. Ало? Да, здравейте. Утрано сутринта телефона на доктор Цигаровски не спира да звъни, защото броя на пациентите, които искат да се вакцинират, се увеличава. Аз и част от колегите ми започнахме в петък с една малка група. А иначе в момента сме в готовност, имаме възможност да имунизираме, има хора, които чакат, но доколкото разбрах е свършила ваксината. И сме в очакване на доставка на ваксина. В момента, в който ни доставят, ще продължим с имунизацията. Много от личните лекари са готови да имунизират и извън работно време, за да могат повече пациенти да получат дългоочаканата защита. Но докато ваксините пристигнат при джипитата, вакцинациите могат да се случват в някои от нарочно разкритите кабинети. Учител съм и затова идвам да се вакцинирам. Чакали сме ги една година и сега се струва да почакаме. Смятам, че всеки, който желая, може да се вакцинира. Не е задължително, но е пожелателно. Нормално се е опашката, няма проблем. Така че хората излизат, успокояват, казаха колко ваксини има, да не се чака излишно. Към момента масовата вакцинация е само с AstraZeneca. Получените количества в Пловдив на Pfizer се пазят за желаещите от секционните комисии. Но и тук има много неизвестни. Сега се оказа, че РИК не си е подавал още информация за секциите, кой къде ще се вакцинира, за да се разпределят по райони ваксините, за да може хората да отидат локално, предполагам не да се струпват всички пред РЗИ. За да няма струпване пред кабинетите, от РЗИ организират и мобилни екипи, които да вакцинират на място желаещите в големите предприятия. Можете да се информирате относно ваксините от сайта ни BNT News, написано с лято.bnt. Отделно в раздела заглавен COVID-19 има активен линк, в който можете да задавате всякакви въпроси. Пише тук и там е активно, можете да натиснете там. Можете да намерите, разбира се, и много информация. Виждате колко, какво изобилие има под формата на статии, интервюта и телевизионни предавания, посветени на темата. От Здравното министерство заявиха, че ваксини ще има за всички. По думите им има организация за имунизиране на хората в малките и труднодостъпни места. Мобилни екипи от лекари и сестри ще пътуват до селата, за да вакцинират желаещите и ще се върнат след няколко седмици там за реимунизация на хората. Такива мобилни екипи имаше днес няколко села в Благоевградска област, а желаещите да бъдат имунизирани бяха много. Това установи поне проверка на екипът ни там. Сега към една колкото здравна, толкова и социална тема. 22 февруари днес е Световния ден за борба с енцефалит. Информираността е винаги от полза и за това помагаме и ние, БНТ, в частност предаването в 60 минути. Николай Решинов предава на живо от Пловдив по темата. Ники, здравей!
Здравей, Мариана. Като че ли напоследък свикнахме да говорим само за ваксини, за COVID, за световната пандемия. Съвсем нормално, това е дневният ред, това е начинът ни на живот към днешна дата. Но покрай COVID има много други заболявания, на които човек трябва да обърне внимание. Ние като обществена медия го правим, защото наистина това е важно. 78% от широката общественост в света не подозира какво е енцефалит. Наистина едно опустошително неврологично състояние. 500 000 души годишно или всеки една жива душа на минута бива покосен от това заболяване. Разбираш сериозни цифри и сериозни факти. Но колко тежко е това състояние, ще ни каже професор Иван Иванов, преподавател в Медицинския университет в Пловдив и началник на клиниката по педиатрични болести в УМБАЛ Свети Георги в Пловдив. Здравейте! Здравейте! Енцефалит, като че ли много не говори на хората това заболяване, особено в тези ковидни, кое е първото, което трябва да кажем и колко сериозен е всъщност тази диагноза? Колко сериозна е? Тя е една от най-сериозните диагнози въобще в целия период на развитието. Не само деца боледуват, боледуват и възрастни. Като най-критични, най-тежко прекарват децата в по-малка възраст и по-възрастните пациенти. Важно е да се говори за него, защото за щастие не е тежък, не е честно, сметка това е много тежко като заболяване, с лоша прогноза, голяма част от хората, които преживяват заболяването, след това остават с последици, свързани с нарушение в движенията, мисленето, поведението, емоциите. Така че всъщност това е едно важно заболяване. От 2014 година всъщност се отбелязва деня за енцефалита, като инициативата идва от Британското общество по енцефалит, което се разпространява в над 30 страни. И целта е в един ден хората научат и за едно заболяване, което може да бъде важно за тях. Професор Иванов, дали можем да покажем на екрана как всъщност изглежда от снимката, която бяхме подготвили предварително, или в момента това няма да ни е възможно? Не знам. Всъщност, докато се опитваме да кажем за енцефалита и да покажем снимката, ето вече имаме готовност. Всъщност, това е един от първите ни пациенти, който беше дълго тежък пациент. Ние го лекувахме от август до февруари непрекъснато с лични курсове. Над 5 вида терапии беше. За щастие в момента вече почти здраво, с малки когнитивни проблеми. В момента всъщност виждаме възпалението на мозъка, което се хваща в средната и задната част на лявата хемисфера. Всъщност вижда всъщност загуба на вещество в тая област и постоянно той има един прогресиращ ход, който трябва да бъде овладян. Какви са симптомите и защо това заболяване може да ни изкара от обичайния ни ритъм и да има последствия и за обикалящите ни, не само за нас като носители евентуално? Сега, това е тежко заболяване. Всички заболявания, които засягат централната нервна система и то засягат в голям размер, в голяма продължителност, те нарушават режима на живот, качеството на живот въобще и са изключително важни за бъдещето на този индивид. Трябва да се знае всъщност, че някои тези заболявания са заразни. Да речем, има в момента случай, при който родител с херпес на устата целува детето си, след няколко дни всъщност се развива и един хепатичен енцефалит, който след се осложнява с един втори вид автоимунен енцефалит, който е една възможна прогресия. Ние трябва да внимаваме всъщност, особено когато има херпес на устата, да не целуваме децата. Особено малките, защото всъщност те могат да прекарат това заболяване доста по-тежко, което е първична инфекция. Под бялата ви медицинска престилка вие сте облечен в червено, стетоскопът ви днес е в червено. Всъщност червеното е цветът, който ни служи за да алармира точно на 22 февруари световния ден за енцефалит. В 18:30 часа сградата на Градския дом на културата Борис Христов ще бъде осветена в червено, точно в знак на съпричастност и да ни така бъде като звукова и светлина сигнализация за това, че като общество трябва да сме съпричастни и да се замислим колко важно е това заболяване. Какво е вашето послание като медици, като лекари, които се срещат, лекуват такива диагнози? Първото всъщност, което е към родителите, въобще вярвайте на лекарите. Това е първото нещо. Ние правим максимум всъщност и в момента смятам, че ние лекуваме както се лекува с целия свят и по съвременни стандарти. Второто всъщност послание е вече към повече управляващите, плюс обществената подкрепа, която можем да имаме. Цената на лечението на тези пациенти е изключително висока. Дачем един полимеразно верижен тест за някои вида патогени цилно порядък на 600-500 лева.
поред другия седмица са порядка на 200-300. Резонанс, който трябва да се направи с анестезиолог, всичко ще се прави много трудно, защото няма детски анестезиолози. Така че има много неща по отношение на организация и финансиране на тези, на тази група заболяване, защото те са изключително скъпи, а това решава съдбата на пациента. Така че дошло време за тях да се обърне внимание. Благодаря ви, професор Иван Иванов от Медицинския университет и детската клиника към болница Свети Георги в Пловдив. Ами това е от нас, Мариана. България в 60 минути се включи в този световен ден. Световен ден, защото трябва да имаме по-голяма осведоменост за енцефалита и последиците от него. Дано сме били полезни на хората, интересуващи се от тематиката. Точно така, Ники, информираност и път към превенция, това е важно и това е нашата роля като отговорна медия. Сега продължаваме с друга наша роля, също повишаване на културата. Става въпрос за храна в кутия. Инициативата на България в 60 минути, насочена към здравословното хранене, конкретно като приготвяме храна от вкъщи за училище. Сега обаче поставяме акцент на пълноценното хранене на малките. Ако вкъщи или в училище можем да изберем храната на децата си, то в детската градина това е доста по-трудно. В сила са вече и нови изисквания за продуктите, които се ползват за приготвянето на ястията. Екипът ни в Благоевград провери как се отговаря на нуждите конкретно на децата с непоносимост към определени храни. Все по-често в менюто на децата от детските градини в Благоевград се включват нови и модерни храни като киноа, чия и елда. Родителите са съгласни с промените и са доволни, че все по-здравословни продукти се използват. Колкото подобрят нещата, по-добре. Аз лично обичам да има повече зеленчуци, винаги да има салатка, плодове. И така, иначе съм доволна, детето ми започва да яде неща, които вкъщи не обичат. Даже си търсят и допълнително, особено малкия. Той е обича да си хапва. Смятам, че се справят добре персонала и здравословното хранене основно. Нали, и вкъщи наблягаме на готвената храна, не на бързата храна. Така че се надявам нещата да се в тази посока да се развият по-добре. В част от детските заведения вече готвят спрямо индивидуалните нужди на децата, които имат глутенова непоносимост или такава към лактозата. То е различното при тях, че се готвят с продукти, които са без глутен. По тази причина домакина на детската градина дава заявка за такива продукти. Закупихме отделни съдове, в които се приготвя храната. Закупиха се отделни съдове, в които храната се доставя от кухнята до групата, в която детето се храни, както и индивидуални съдове и прибори за хранене на детето. Точно днес, например, имаме една картофена супа, там не са добавени брашна, съобразяваме се с глутена, който не трябва да поема детето и така се стараем да осигурим наистина здравословно и безглутеново меню на това детенце. Още едно дете имаме, което е с алергична зависимост към млечните продукти. Там също се готви индивидуално за това дете с насоки, дадени ни от инспекциите. Според новите изисквания за хранителните продукти, от менюто на децата са изключени отцветителите, консервантите и подсладителите, а млякото трябва да е по български държавен стандарт. Всеки ден от кухните приготвените вече храни се пренасят към филиалите на градините в специални съдове и трябва да бъдат консумирани до 3 часа. Обикновено в детската градина ползваме грахам, пълнозърнен хляб. Веднъж седмично само се дава бял хляб, който върви с рибния продукт, който е също веднъж седмично. Днес е зеленчукова супа, след това е мусака. Следобедната ни закуска е ашуре, жито с мляко. Но тя ще бъде отнесена в 1 часа. Новите изисквания за продуктите няма да оскъпят значително изхранването на децата, но със сигурност ще се повиши качеството и културата на хранене, казаха от детските градини. Вие сте с България в 60 минути. До края ще видите още. Идва ли края на опадъка в лесопарк Липник в Русе? Какъв е плана за възстановяването му? Thank you.
Ще ви срещнем с Хайди от Горна Оряховица, котката, която е истинска сензация в интернет. Кои са бургаските моржове и как се каляват в студеното море? Сега към Белослав и ферибота там. На пристанището ще бъде изграден нов център за управление на превоз на пътници и коли. Единственият начин за директна връзка между двете части на града след построяването на канала между Варненското и Белославското езеро е именно ферибота. От борда на кораба сега предава директно Силвия Русенова. Силви, здравей! Защо е толкова важен този ферибот за хората, които живеят там, освен че е атрактивен за туристите, разбира се? Здравейте от Белослав. Наистина това е много-много важен транспорт, защото това е всъщност единствения град в България, който е разполовен чрез езеро и хората, за да преминат от единия от другия към другия бряг, трябва да използват именно този транспорт, иначе се налага да минат през Варна и това им се удължава много-много като време и като километри. А сега нашият оператор Реджеп Шабанов ви показва и романтиката на това място. Виждаме залеза, виждаме езерото. Сега ще ви покажем и автомобилите, които вече са тук на ферибота, защото тръгнахме от северния към южния бряг на Белослав. Тук са автомобилите. Също така има място, където са и самите хора, пешеходците, които също могат, естествено, да се качат тук на ферибота. И всичко това е безплатно. Не веднъж и аз съм идвала тук да си призная, просто за да се разходя с ферибота, така че ако имате възможност и минавате през този град, можете да се качите на ферибота. Здравейте, казвам на Иван Томов, който е управител на ферибота. Господин Томов, колко курса правите на денонощие тук? На денонощие правим 108 курса. А на година колко автомобили и хора минават? На година някъде около 1 300 000 пасажера и около 550 000 автомобила. Това са верни данни, защото водим дневници. С годините увеличава ли се пътникопотока? С годините се увеличи много пътникопотока до 2019 година, но след това във връзка с пандемията много намаля от страна на пътници, но не от автомобили. Сега, разбираме, че в Белослав, за да минем от единия бряг към другия, трябва да използваме ферибота. Какво се случва обаче в извънредни ситуации, когато трябва да мине линейка, трябва да мине полиция? Спешна помощ ни се обаждат по телефона и веднага тръгваме, въпреки че имаме за разтварване автомобили, но винаги времето е ценно за всеки един пациент. Полицията също ни се обажда и частни случаи, когато искат хора да ползват неотложна помощ или поликлиниката от северния бряг, поликлиниката на южния бряг. Тогава не спазвате графика? Правим компромис да приведем пасажирите и желаещите от другата страна, за да могат да ползват медицински услуги. Благодаря ви. Сега обаче ще видим, ще влезем в каютата на капитана. Днес дежурен е капитан Трифонов, който вече е направил десетки курсове. Ето това е капитанската мостика. Това с толкова много копчета, толкова много неща. Капитан Трифонов, от колко време сте тук на този ферибот? На 10 години съм служител във фирма Белфери. Съм сменен капитан на ферибота. Добре, кажете ми, има ли усилено време, в което трябва да спре ферибота? Имало и случаи, когато времето наистина е много силно, т.е. метеорологичните условия не позволяват. Регламентирано е кога трябва да се спира. Гледаме да работиме и да сме в полза на хората. А кога? Когато има силен вятър? Да, силен вятър на 12-13,6 метра в секунда. Мъгла ограничение, видимост под 80 метра. Това са гордо ограниченията, които са форс-мажорни условията. Добре, ще оставим сега капитана да работи тук, тъй като в крайна сметка
трябва да обслужва тук хората. Ние обаче ще продължим нашата разходка на ферибота. Ще отидем сега в предната част на ферибота. Оказва се, че това е нещо ново, което научих, че и на ферибота, макар че и от двете страни изглежда по еднакъв начин, има и носова част, има и задна част. Тук сме заедно с кмета на община Белослав Диан Иванов, който ще ни каже и това какво ще се случва още тук на ферибота и тук в Белославското езеро. Предстои да бъде направен координационен център. Здравейте. Здравейте, добър ден на вашите зрители. Да, предстои ни да направим административен информационен център, който ще се помещава тук на Южния бряг, който ще служи като наблюдателен център, координиращ център, и където ще бъдат направени различни мероприятия по вид в него. То е на стойност около 110 000 лева, като е по програма МИРК Белослав Аксаково Аспарухово по тази програма. А защо ще бъде точно тук разположен? Каква е целта? Първо, сегашната управа, където е на самия ферибот, е доста изтеглена от това място. Например, при различни метеорологични условия и така нататък, координацията е малко по-трудна, по-мудна. С този информационен център вече ще има пряк контакт, пряк достъп и... Ще се реагира по-бързо. Да, и същевременно ще може да се наблюдава трафика, както за рибари, така и за големи кораби, или всички, които преминават по плавателен канал номер 2, за да може информацията да е по-бърза. Между другото, аз казах, че ферибота е безплатен за всички. Защо е безплатен за всички? Защо се получава така? Обикновено за транспорт навсякъде ни взимат пари за билетчета. Ако трябва назад малко да се върне в историята, плавателен канал номер 2, на който сме ситуирани в момента, е разделил град Белослав на две части при свързването на Варненско и Белославско езеро. Именно от тогава този ферибот осъществява връзката между двата бряга на Белослав. Ние сме единствената община, която е корабособственик. Този ферибот, на който се возим в момента, е започнато строителство през 2000 година и е пуснат в експлоатация на 7 май 2001 година. Т.е. тази година той ще бъде юбиляр, така да го кажем. И през това време той не е спирал да работи? Да, от тогава до днешна дата фериботът не е спирал да работи. Единствен... И колко е важен, нека да обясним на нашите зрители, колко е важен този ферибот тук. Това спестява много километри. Да, това е единствената пътна връзка, така да го кажем, между плавателен канал номер 2 и най-кратката, да го кажем, единствена. Това е единствената връзка на град Белослав с северната и южната част. И само да обясним, че във Варна, ако Аспарухов мост бъде в ремонт, трябва хората да дойдат и да преминат точно от тук. Да, когато Аспарухов мост подлежи на ремонт или е в ремонт, ние усещаме доста голяма натовареност на този ферибот. Както и сега в момента това са пикови часове. Например, сутрин, когато хората отиват на работа и вечер, когато се прибират, ние работим без разписание, за да може да обслужваме всички кои пътуващи. И така, както виждате, наистина е много интересно и много романтично. Тук наистина идват и хора, които искат просто да се разходят и да си направят фотосесии. Надявам се, че ви е харесала тази разходка и ви е интересно. Да, тук за хората, за местните жители, това е рутина, това е съвсем нормален транспорт, но за нас от другите градове наистина е интересно и романтично. А ние утре ще бъдем отново в Белослав, пък да ви покажем стъкларския завод и стъкларския музей. Има какво да ви разкажем, има какво да ви покажем и там, така че за сега от нас довиждане и утре отново ще бъдем тук. Ех, Силви, наистина изключително интересно беше това за мен. След като и за вас, варненци, това е екзотика, представям си пък за хората от цялата страна колко така любопитно е това място за посещение. Наистина стават три вече причините да посетим този район и конкретно град Белослав. Миналата седмица ви показахме музея подводница Слава и ви разказахме за нея. Сега ферибота и това красиво място, както разбирате, и стъкларската работилница също е нещо, което си струва да се види.
наживо и по телевизията. Със сигурност това е едно от любимите места на хората в района на Белослав, а сега към едно от любимите места на русенци. Това е лесопарк Липник. За съжаление, той обаче от дълго време е занемарен. Обрасъл в дива растителност, няма осветление и пейки, а детските площадки са стари и спочупени. Сега обаче общината твърди, че най-накрая ще обнови текето, както го знаят русенци. Дали е така, Роман Сошков ще ни покаже наживо. Роман, е здравей! Здравейте, ние сме на голямото езеро в лесопарк Липник. Това е входа към лесопарка там някъде. Белезите на промяната вече наистина се виждат. Искам да ви кажа само, че ето тази сграда дълго време беше изоставена. Сега тя работи и разбрах, че е подслонила националния отбор на учите по кану каяк на Беларус, които на всичкото отгоре не са за пръв път тук и ще идват пак. Виждате и там камерата. Има обещание такива камери видни и невидими да бъдат сложени навсякъде в текето. Най-вече да бъдат спрени вандалите, защото те много обичат да дадат тук и да трошат. А пък сега аз, както ние правим в нашото предаване, малко ще импровизирам. Ако сбъркам с руския, извинете ме, обаче ще опитаме да говорим с треньора. Накратко, здравствуйте, представте с пожалуйста. Ромыш Владимир Александрович. Тренер юношеской сборной белорусской по гребле на байдарках и каноэ. Здесь приехали с младшим возрастом, с детьми для тренировочного процесса. Нравится вам здесь условия? Пища, комнатах? Да, все прекрасно, все хорошо. Пища достаточно. Главное, что никто не голодает, всем хватает. И малко трябва да проведем. Да. Аз помислих, че все, повечето от българите се разбрали. Това е тренера Владимир Александрович на националния отбор юноши на Беларус. Гребане. Условията са прекрасни. Били са тук и пак ще бъдат тук. Обаче нека да се концентрираме върху ситуацията в лесопарка. Аз днес говорих с русенци. Вижте какво ми казаха. Какво е впечатлението иначе от лесопарка, от чистотата, уредеността? Добре. И това особено добре, нали? Това не е добре, ама българина менталитета такъв е то. Няма осветление, не е чисто. Няма хора там, които да се грижат за лесопарка. От година на година е по-обезлюдено става. Няма лодки, няма забавления, няма животни, както водих внуците си там. Трябва да се направят детски площадки там, места, нали, спейки, туй, но и сега. Има кого да се направи. Само хубави работи мога да кажа, тъй като съм работил в системата на ОКС, търговията. Всичко уредено. Той се поддържаше от наркопруси. За чистотата около кошчетата не е толкова чисто. Не ги прибират редовно. Наистина трябва поддръжка. Определено там, където има частни имоти, личи се, че са много добре поддържани. За сметка на това обаче, пък където има общинска територия, веднага се лечи, че почти нищо не е направено. Така, сега продължаваме с кмета на Русе, господин Пенчо Милков. Господин Милков, какво дава основание да говорим, че сега много бързо ще се случат някои неща? Аз ви признавам, уморих се вече да правя предаване, да говорим за това, че в лесопарка е изоставено, запуснато и няма условия за разходка за отдих. Лесопарка е обхванат от гори и храсти и се е превърнал в гора. Едно любимо място за русенци, вече го почистваме. Хората, ако дойдат в студа, ще видят нашите работници как работят. Направен е подробен устройствен план, който мина през Института за недвижимо културно наследство и това ми дава надежда, че вече можем и да асфалтираме алеи, да сложим осветление, както ви направихте анонси за камерите, защото трябва да отвоюваме любимите си места не само от гората и от храстите, но и от вандалите. Ами, за вандалите, аз един от хората, които ловяха риба тук, призна, че те оставят със себе си тази мръсотия. Не знам как можем да се справим с вандалите и с тези, които замърсяват. С неотстъпчивост и с увереност. Аз заварих езерото обрасло и с браконьери. Влизаха нощем с лодки. Сложихме прожектори, сложихме камери. Това осигурява възможност на рибарите действително да практикуват любимия си спорт. Добре. Има глоби. Би трябвало да има глоби. Глобен ли е някой? Случило ли се нещо или? Ние сме предавали записи на браконьери на полицията. В крайна сметка общината не го обява за нарушаване на
закона за рибарство и аквакултури, но действително мисля, че вече слагането на камерите препятства самото нарушение. Какво ще се случи в най-скоро време? Вие неотдавна казахте в социалните мрежи, че още пролета, още тази пролет, което е само след един месец, русенци ще видят промяната. Първо русенци ще видят, че алеите са извадени от храстите и от горите, защото те бяха обрасли. След това започваме с ремонт на кабелните мрежи и слагане на осветление, разбира се и на камери. След което вече, когато подробният устройствен план бъде гласуван от Общинския съвет, ще дадем възможност и на частната инициатива да участва в развитието на този любим на русенци парк. Частната инициатива значи и заведения, и хотели? Ами първо трябва да се знае, че в Текето има доста частни имоти. Като цяло запуснатите хижи, като повечето са частни, общинските имоти, има две общински хижи, те се поддържат. Но да, ще има възможности за заведения и за частна инициатива, за рекреационни зони, спортните клубове. Тук отреждаме място за друг гребен клуб, който е по академично гребане. Ако вие видите, то е оставен в, действително в гора, между дърветата. Ние му отреждаме място да бъде оградено, да се направят халета и клуба ни, освен по кану каяки, по академично гребане, достойно да спортува. Точно така, не го споменахме. Да, наистина се правят усилия. Има ли предвидени средства? Какво обмислите за като инвестиция общината тук? Общината е предвидила, увеличила е бюджета на комунални дейности. За момента първите дейности по асфалтиране на алеите и осветление ще ги поеме с този си бюджет, увеличен на комунални дейности. Разбира се, ако Общинския съвет следващите години приеме за приоритет дейности в парк Липник, ще предвидим допълнително средства. За тази година приоритета ни е в парка на възрожденците, зад обновение изцяло пантеон, да придобие съвсем различен вид. Добре, аз мисля, че това, което показахме с гребците тук на езерото, показва една великолепна възможност за приходи, защото разбира се, тези хора живеят тук, хранят се, тренират не безплатно и те ще дойдат пак. С какво да завършим? Кога наистина ще видят русенци промяната? На първа пролет какво ще видят? Русенци ще видят почистен и обновен парк и най-важното ще видят, че нещата започват да се случват, като обединяваме усилията на всички и ги прецепваме в най-необходимите неща. Добре, благодаря. Господин Пенчо Милков каза, че много държи да има приемственост. Сега остава Общинския съвет да приеме този устройствен план, за да започне да се действа. А ние всички се надяваме това да се случи, за да се преобрази най-после Текето и да стане едно много хубаво място за отдих, каквото беше. Роман, е наистина чудно красиво място и е жалко и срамно. Не само за русенци, че изглежда конкретно Текето по този начин замърсено, а и за всички българи, защото навсякъде в по-големите, че и по-малките градчета има по едно такова занемарено не само място, не е лошо. Не е чак толкова лошо и фатално да е занемарено. Лошо и фатално, ако е толкова мръсно и ако превръщаме наистина в кочина мястото, което трябва да ни зарежда и мястото, на което трябва да се разхождаме и да дишаме свеж въздух и да се наслаждаваме на природата. Хубавото е обаче, че обещанията се дават пред камерата, тук, пред екипа на България 60 минути и от хората, които могат да ги изпълнят. А ние ще видим, разбира се, дали това ще стане. И Роман, не се лъжи за руския, защото на нас всичко ни е ясно, много добре разбираме, но има едни млади хора, които не са учили никога през живота си руски и ги губиме като аудитория, когато не им превеждаме. Сега към Бургас, също към чудно красиво място, отиваме на брега на морето, защото група приятели там са избрали нестандартен начин да се каляват. Те обичат да се къпят в ледените морски води по това време на годината и с ентусиастите сега ни срещат Давид Сукнаров и Мила Николова. Музикант, лекар, архитект, бизнесмен, треньор по баскетбол и счетоводител. Това, което ги обединява, е страстта им към къпането в ледено-студеното море. За здраве, да. За здраве. Колко често идвате тук? Всеки ден. Няма лято, няма зима? Няма лято, няма зима. Това са бургаските моржове. За тях атмосферните условия и минусовите температури не са от значение. Казват, че водата ги топли. Самата вода не зарежда. Разликата в температурите предизвиква сега на кръвоносните съдове и съответно като излезеш ще се чувстваш доста така напомпан с енергия, може да се каже.
Петко Янков е треньор по баскетбол. Преди да влезе в залата обаче не пропуска да направи ледената си баня. Казва, че покрай моржуването е завързал и нови приятелства. Другото, което ме зарежда е, че всеки ден общуваме с тези хора. Това е част от чара, това да дойдеш сутрин, да се разходиш, да потичаш, вече в зависимост от това кой какво обича да прави. Музикантът Васил Попрякор Бенсена се счита като основоположник на моржуването в Бургас. Той е на плажа всеки ден. Не пропуска. Откакто се къпе в студените води, казва, че не е боледувал. Освен това, започва деня си зареден с адреналин. Да. Попасна близо до природата и аз първо идвам 365 дни. Но, устойчи кондиция, която получаваш, искам да кажа, че това е мястото, което никога не съжаляваш, че си дошъл и винаги съжаляваш, че не си дошъл. А изброя ми две такива неща. Няма. Компанията обаче не е само мъжка. Сред бургаските моржове е и Мария. Казва, че нищо не може да бъде толкова галевно, колкото вълната. Отвътре ми идва, а водата е тази, която ме радва. Нали? Вече 10-та година не съм прикъсвала. Студеното, температурата няма значение. Ние обръщаме внимание водата. Движението на водата е примерно. И така. Защо го правите? За здраве, може би? Не, отвътре иска ми се. Няма здраве, няма то и не се знае. Нали, духа ми го иска, душата ми го иска. Моржовете отправят и молба към кмета на Бургас, който да им осигури място, където да се преобличат. Искаме един фургон. По този начин ще привлечем много млади хора. Тъй като виждате, ние по-спартански се обличаме и така условията, това фургон ще привлечем много млади хора, така и след това в лицето на държавата, на общината, ще има по-малко болнични. Ентусиастите вече са проучили, че на плажа има общинска територия, подходяща за техния фургон. Всяко тяхно ледено плажуване приключва с топъл чай. Надяват се скоро да не продължават да го пият на крак. И към Силистра с любопитен и важен факт. В Силистренско има 4 доброволчески формирования, които участват в потушаването на пожари. Днес сме на гости на едно от тях. Това е в община Алфатар. Калчо Петков ни среща с неговите членове. Калчо, здравей! Здравей, Мариана! Ето така, с тази пожарна доброволното формирование от Алфатар пристига при подаден сигнал за бедствия или аварии в този хубав град. Само да ти кажа, Мариана, че тази пожарна, хората тук се е закупили със собствени средства и участват в потушаването на пожарите в града. Така, ето и част от доброволното формирование в този град Алфатар. Това са хора, с които искам да ви срещна. През 2011 година тук в Алфатар закриват пожарната. И тогава хората си казват какво ще правим. Защото Силистра е далече, пожарните пристигат бавно, няма наблизо полицейски участък, разкрите преди години. Също така линейки пристигат бавно, затова те сформират това доброволно формирование. Тук искам да ви срещна с госпожа Колева. Здравейте, госпожо Колева. Вие сте една от малкото жени, които участвате в това доброволно формирование. Как се съгласихте? Аз дълго време работя в общината, изпълнявах функциите на служител по защита на населението и съм запозната с всички задачи, които следва да се изпълняват в общината. Поради това счетох, че след като беше закрит противопожарния участък, следва да се предприемат мерки, да се организира такова формирование и де-факто от 2012 година общината има такова формирование. Това са хора, които са на доброволен принцип. Да видим къде са се научили да гасят пожари. Здравейте! Къде ви научиха да гасите тези пожари и да боравите? Аз в казармата бях на Ескер Смели, в първи дивизион. Оттам имахме такива срещи много. Такива пожари често таковахме. И оттам вече имам тръпката да гася. Така, ето сега искам да ви срещу с един млад човек. Здравейте! Здравейте. Дайте малко да държа маркуча, докато ние ви интервюираме. Абе, вие сте млад човек, вместо да ходите по дискотеки, да търсите момичета тук в селото, вие се занимавате с доброволни формирования. Ами, стараем се да помогнем на гражданите на град Алфатар с всичко, което можем. И това е една от инициативите, които сме подпоели като доброволно формирование. Има и млади хора, които лично мен ме изненадва. Доста млади хора.
като цяло в цялата група. Така, ето сега и друг наш събеседник. Здравейте! Кое ви кара да участвате в това формирование? Какво да ви кажа? Аз видях няколко къщи, като изгоряха пред очите ми. Докато дойде от Силистра пожарната, и изгоряха. И просто, като казаха, че става такова нещо, че ще се купува, да... аз работя в общината и първия мъж би бях аз. Тия са си млади момчета, по-късно почнаха работа, аз бях един от първите. Като ни записаха, пратиха ни в Силистра на обучение, и идваха от Силистра други. Друго... И се справяте. Така, кой е последният пожар, който гасихте? Еми, последният пожар беше преди две седмици. Около 12 часа се обадиха и отидохме на улицата. Разпънахме маркучите, штранговите и след 10 минути пристигна пожарната от Силистра, която, след което вече ние останахме да помагаме да зареждаме тяхната пожарна. Нашите задачи се състоят в това, когато пристигне пожарната команда от Силистра, ние ставаме водоноски, зареждаме. Да. А кой ремонтира тази кола, като се счупи? Кой разбира от този английски автомобил тук при вас? В принцип колегите, шофьори, които са, те се занимават. Той ли? Той ли? Това е механика. Здравейте. Здравейте, вие сте механика на тази кола, бе. Как не се... на тази, не само на тази. На... А, и на другия, но на тази малко по-специфична. Не, с нищо не е по-специфична, абсолютно автомобил като всички други. Колко тона вода? 2 тона вода взема. Така, аз разбрах, че вие не се занимавате само с пожари. Вие се занимавате, примерно, да разнасяте храна, когато е зимата. Помагате на болни. Да, така е. Който от каквото има нужда, ние затова сме доброволно формирование, за да помагаме с каквото можем и каквато нужда имат хората. Оценявате в Лафатар това, което правите за тях? Ами, щом използват нашите, имат нужда от нас, значи може би не оценяват. Не знам, не мога да кажа дали не оценяват. Важното е да правим добро и да се чувстваме полезни. И сега, Мариана, ти кажа един парадокс, който научих докато бях тук при тези хора. Значи, представи се, става пожар в Алфатар. Кметицата, тя изпълнява функцията, както се казва, на шеф на това доброволно формирование. Кметицата трябва да дойде в общината, да подготви специална заповед, че тези хора могат да излязат да гасят пожар, те да се подпишат и едва тогава да тръгнат да гасят пожар. Е, Калчо, не ми казвай това. Първо е канцеларската работа, а после пожара. Това е административен абсурд. Не знам тази недомислица. Недомислица в закона, разбира се, как може да се поправи, но тук вече опираме до това. Първо административната работа ли да свършим или да горим, или да гасим пожар. Вие сте със специална каска. Това против COVID ли или против пожар? Против COVID. Да. Вие каква функция изпълнявате в пожар? Аз съм огледборец. Помагам на пожарникарите, които идват от Силистра, нали? Упавам маркучите, нещо, ако накарат, нали? С лопати, нещо, с тез... Да действате! Да, сега, с механика, нека да отворим все пак хората да видят тази пожарна, защото тя е много, много интересна, много стара. Коя година е тя? 78-а. Ето, вижте, оператора сега ще ви покаже как изглежда тази пожарна. Тя е с десен волан. Намирате се части за нея? Ами, трудно. До сега не се е налагало, защото се поддържаме правилно и коректно. Надявам се да не се налага, защото сега, особено както Англия излязоха от Европейския съюз, ще трябва да се плащат мита за тия части, трудно ще бъдат достъпни. Да не се налага да... Вие сте добър механик. Предполагам, че ще я поддържа добре и няма да се налага. Мариана, това е от Алфатар. Ех, Калчо, много любопитно наистина и дано хората поне по места да намерят начин как да се справят с тази административна глупост. Наистина, защото са направили голямата крачка, голямото нещо, да се снабдят с такава кола специална, да се мобилизират, а пък крайна сметка един лист хартия и подписи ги спират. А има откъде да се почерпи и добър пример за това как се решава такъв административен проблем.
България 60 минути продължава след малко. Димитровград е следващата точка, към която се отправяме. Съвсем скоро изкуственият интелект Гала ще посреща посетителите в местния исторически музей. Гала е красива, умна, знае всичко за археологията в региона, може да води разговор и дори гледа БНТ, а според създателите има душа. Еха, БНТ, удоволствие да се запознаем. Искам да отбележа, че следя с интерес последният печели. Съвсем скоро, вместо със служител на музея, посетителите ще могат да общуват с изкуствен интелект. Гала е гласов събеседник. Отнени около 8 години, за да реализираме самата Гала, но той е проект с продължение. С Гала може да се комуникира по човешки начин. Интервю с изкуствен интелект. Здравей, Гала! Привет! На вашите услуги съм. Тя може да бъде използвана на много места, като медицински платформи, умен дом, регистратури. В музея ще върши работата на екскурзовод, тъй като е преминала обучение. Свързано е с търсене на много информация, която трябва да се обработи, да се вкара в базата данни. Като ресурсите са доста ограничени, особено в България. Това е доста трудно, тъй като няма така готов източник на информация, който просто човек да го вземе и така да го сложи, да го копи-пейсне, както се казва. В каква степен изкуственият интелект може да замени човека? В един момент може да замени доста до голяма степен човешкият фактор, ако, разбира се, е обучена както трябва, защото това е изключително труден процес, но когато това стане, де-факто може да бъде да замени всякаква така повторяема дейност, която се извършва от хора. Ако бъде свързана с датчици, тя може да отваря врати и прозорци, да включва техника. Към иновацията на баща и син Михалчеви вече има огромен интерес. Гала може да привлече изключително интересна, новомислеща млада аудитория. Защото съвременният посетител, той работи с технологии всеки ден, има други изисквания, има друг рефлекс към комуникациите с информацията. Гала не може да бъде използвана само там, където е неизбежен човешкият фактор, например физически дейности. Сега мислех да се въздържа от коментар, обаче все пак ми се струва, че за историческия музей в Димитровград тяхната Гала трябва да има малко по-различен, така по-софистициран вид. Точка по въпроса. Отиваме сега на гости на Хайди, която е една котка инфлуенсър. Хората дават пари, за да натрупат лайкове във Фейсбук и в Инстаграм, а тя пътува и хората я следват. Мирела Дончева ни разказва за нея. Данаил Нешев от Горна Оряховица по професия е часовникар. Казва, че професията го накарала да обича красивите неща и да забелязва финните детайли. Така преди 5 години станал стопанин на 20-дневно снежно-бяло коте с произход на персийка и анагорка. Значи, името идва от едно популярно сериалче, което беше преди години, Хайди се казва, за едно малко момиченце в австрийските Алпи, или беше там някъде беше. И понеже то беше много хубавичко такова, нежно, и то прилича на нея. И заради това я кръстих на нея, на това момиченце. А пак Любопиткова, тя си го оправдава абсолютно всяка на секунда, фамилията. Хайди и Данаил са страстни пътешественици и приключенци. Всяка седмица двамата отпътуват от Горна Оряховица към различна дестинация. Много често обикалят на мотор. Така, освен че е пропътувала хиляди километри, Хайди е плувала в три морета. Изкачила едни от най-високите върхове в Европа, заради което е следвана от хиляди хора в социалните мрежи, където има над 300 хиляди снимки от своите приключения. Просто начинът на живот, който водим, сега има възможност това да се даде един красив пример. Имали сме възможност доста страни около България да обиколим.
Водил съм е на обяд на един от най-красивите, може би го водят най-красивия проход, Трансфъгарашан в Карпатите. Плана ми е евентуално в Алпите да заведа. Били сме в Которския залив, град Котор, Косово, Черна гора, Македония, Албания. Много често се случва, обикаляйки различни места, непознати хора да ги спират и да се снимат с нея. Бяхме в Дървения град на Емир Костурица, няколко дни живяхме там и Хайди стана талисмана на това градче. Навсякъде, където ходим, даже много често я разпознават вече. Доста хора ни спират, даже някой път така съм се очувал, защото това е котка, не е нещо, кой знае какво. Като истинска звезда, Хайди си има характер. Обича хората и вниманието, но в никакъв случай не е суетна. И най-хубавото е, че съм успял с годините да извадя кралския характер на котката. Точно това, което е с достоинство, достолепното. Хубавото е, че много хора се плащат от котките. Защото котката има една самостоятелност, един поглед, който е нейн поглед, нейна посока. Само човек, който е с подобна посока, може да я разбере и да даде свобода. А така както котка може да обича и да се гали, и нали, да дава от себе си, май няма друго животно. Но котката реши ли да се раздава, надминава всички други животни. Освен, че често се случва да се снима с почитатели, от името на Хайди, нейният стопанин, който се е превърнал в личен асистент, раздава автографи и изпраща картички. Картичка за спомен адресира и до екипа на България в 60 минути. Това се казва любов между човек и животно. И много мил и симпатичен финал на нашето предаване. Хубава седмица!